Днес имам удоволствието да си поговоря с една много интересна авторка, Сесил Костадинова. Поводът е нейната нова стихосбирка със странното заглавие "Флаграте" и, разбира се, предстоящата премиера на стихосбирката. Благодарение на технологиите днешните можем да си поговорим с Сесил, въпреки че не сме на едно и също място. И така, здравей, Сесил! Радвам се, че имаме тази възможност да поговорим преди премиерата. Всъщност ти вече направи едно предпремиерно представяне на книгата, ако не греша. Да. Здравей, Скарлет! Преди да продължи, искам само да вметна, че всъщност последните години, когато започнах да чета български автори съвременни, не от най-известните, в един момент осъзнах, че те си падат по червенокоси жени. Разбира се, по възможност са зелени очи, но и в този случай мисля, че не е зле. Така, иначе да, за стихосбирката си права. Всъщност предпремиерното представяне беше в Стара Загора, където бях поканена през пролета на едно извънредно изнесено представяне на инициативата "Неформата", която е инициатива на Денис Олегов и Димитър Регин. И всъщност това беше доста приятно събитие се получи. Да, благодаря. Всъщност нашият разговор също е предпремиерен и, разбира се, ще започна с най-логичния въпрос. Защо Флаграте? Какво означава Флаграте? Честно казано, изгледах клипчето. Очевидно става въпрос за някаква магия, свързано е с магия, свързано е с думите, но мисля, че е най-добре ти да не разкажеш. Да, става въпрос за силата на думите, за магията на думите. В крайна сметка си е казано в началото без словото. Всъщност Флаграте е едно заклинание от книгите за Хари Потър. И това е способността да изписваш в пространството с огнени букви думи, фрази, мисли, чувства. И те остават в пространството. Така че могат да се четат и след теб от хората. Сега колко дълго ще останат в пространството, това зависи от твоите сили, магиоснически. И на мен ми се струва, че това всъщност е мечтата така на всички поети, писатели, пишещи братя и сестри, думите им да останат в пространството, да бъдат четени, да бъдат видяни и почувствани и разбрани от много хора. Иначе, така че Флаграте е в този смисъл не намерих по-подходящ заглавие, но трябва да се призная, че то не беше първоначалният ми избор. Отначало исках стихосбирката ми да се казва "Пясъчен часовник", защото има едно стихотворение, което смятам, че изразява така цялостния дух на стихосбирката. Но, за съжаление, когато проверих в Националния регистър на издадените книги, се оказа, че има не една много стихосбирки с това заглавие. Поне 4-5 бяха. Разбира се, подхожда и също така и заглавието "Разум и чувство", но както знаете, то също е заето доста отдавна. Така че Флаграта беше може би най-добрият избор и беше случайен избор. Просто четях нещо, някакви статии, свързани с книгите за Хари Потър. Видях го и казах: "Вау, това търсех." Знаете, нали, когато нещо стане така случайно изведнъж и те блъсне буквално. И това е. Флаграта е наистина магията на думите. Благодаря ти. Всъщност аз вече имах възможност да се запозная с стихосбирката и мога да кажа, че стиховете вътре са разнообразни като тематика и форма, направо са като самия живот.
Обаче все пак половината са любовна поезия и в този ред на мисли не мога да не попитам по лични преживявания ли са писани. Не е възможно Не. всичко, което пишеш, да бъде по лични преживявания. Тоест, възможно е, но тогава всъщност ти не си писател, ти просто разказваш биографията си. Разбира се, има случки, настроения, които провокират написването, и не говоря само за любовната поезия, говоря, ако щете, и за хумористичната поезия, например, когато съседът ти прави цял месец ремонт, ти си длъжен да слушаш всичките тропания, пробивания на стени и само се молиш да не ти паднат шкафовете. Така че има лични преживявания със сигурност. Знам за какво ме питаш, за любовната поезия. Разбира се, има конкретни стихотворения, които са свързани с конкретни случки и хора. Но, както казах, няма начин всичко да е. Има още един интересен момент, който бих споделила. Не винаги онова, което аз смятам за най-добро и което обикновено е правено по лични преживявания, не винаги то най-много се харесва на публиката, и това го знам още от предишните стихосбирки, така че това може би е интересен момент да се сподели. Да, интересен е. В крайна сметка си права, не е необходимо всичко да е преживяно, но е важно прочитането на книгата да е едно преживяване за читател. Не мислиш ли? Благодаря. Да, наистина е така. И това е нещо прекрасно, което казвам, наистина ще се радвам. Всеки, който прочете Флаграте, да намери нещо за себе си и стихосбирката да бъде, стиховете ми да бъдат за него едно преживяване. Благодаря. Да. Интересно ми, ти пишеш отдавна, нали? Как започна всичко? Кога започна? Как започна? Кажи нещо за това. За началото. Аз като повечето пишещи започнах още от училище. Мога спокойно да кажа от най-ранна възраст. Мисля, че втори или трети клас, не мисля, че беше втори клас. Дето се казва, 2 се бях научила да пиша и имахме съчинение за пролета. Предполагам, че ме питаш за поезията. Да. Имахме съчинение за пролета и аз, понеже мразех съчинението още тогава, така си останах до края на обучението ми, на ученическите ми години. Си казах, какво да правя, какво да описвам на пролета, идва китна пролет, дъхави цветя, вече са наболи свежата трева и какво друго да напиша. И в този момент се усетих, че това всъщност звучи като стихче. И рискувах и написах едно стихотворение, за щастие, нали? То мина, след което в края на учебната година с една моя приятелка заедно съчинихме едно стихотворение за края на учебната година. 5 куплета от мен, 1 от нея. И вече се чувствах, как да го кажа, поет, детски. И всъщност така започнах с стихове. Както повечето хора предполагам. Тоест това е началото на поетичния ти път, но по-нататък ти продължаваш и с фантастика. Как се случи така поезия и фантастика? Не е ли малко странна комбинация? Подобна комбинация. На мен лично ми е странно. Честно казано, в един момент и аз смятах, че е така. Но като говорим за фантастиката, всъщност аз нямах голямо самочувствие там. Даже в прозата самочувствието ми беше по-малко, отколкото в поезията. Но след като спечелих 2017 година конкурса на името на Готна Оконян, и тогава се поинтересувах от патрона на конкурса, от Мелконян. И всъщност разбрах, че той също е писал не само фантастика, но е писал и поезия.
И имах една или две години по-късно имах възможността да се здобия с негова стихосбирка и трябва да кажа, че съвсем много стихове, които наистина много ме импонираха. Така че не съм някакво чудо или нещо, което... Да, комбинацията е странна, но в крайна сметка е въпрос дали искаш да изкажеш едни емоции, да изразиш едни емоции или имаш да разкажеш някаква случка и може да кажеш на хората нещата по различен начин. Може би за мен понеже аз почти не пиша разкази, може би точно това е при мен краткият начин на изказване е поезията, а дългия начин са романите. Нещо такова се получи. Сега ще ти призная нещо. Направих една кратка проверка и се оказа, че ти редуваш стихосбирка роман, нещо като роднина милиционер. В този ред на мисли не мога да не попитам. Тази година имаме стихосбирка. Да очакваме ли до година роман? Ами, сега като се замисля, наистина има нещо такова. Проверено е. Значи, може би е добре да разчупим този шаблон, защото не обичам шаблоните. И може би е добре до година да ви изненадам с нещо, което няма да е нито стихосбирка, нито роман, не знам. Сега се замислям и може би ще поработя по въпрос. Интересно. По принцип, всъщност, какво те мотивира да пишеш? Защо го правиш? Ти си имаш професия, която също е интересна. Какво се случва? Как се случва писането? Защо се случва? Чуваме се, нали? Ами предполагам това, което мотивира повечето пишещи, но всъщност аз казах, когато имаш какво да кажеш на хората, дали искаш да изразиш някакви емоции, дали имаш да разкажеш някаква случка, дали искаш да споделиш някакви твои идеи, и тогава сядаш да пишеш. Разбира се, има много хора, които пишат, за да изкарат демоните от себе си. Нали, казват го като психотерапия. Да, и съвсем официално. Моят случай не е такъв. Аз пиша, когато имам да кажа нещо, което означава, че не пиша всеки ден. Но какво ме мотивира, по-скоро какво ме окуражава? Да. Окуражават ме хората, които идват при мен и ми казват, това си го казва страхотно. Това ме развълнува. Как си го описала този град сегашния, който отчуждава, който е сивия, нали, който ни затиска. Или, това е много красиво. И когато са хора, които ти принципно не познаваш, не са ти, или познаваш, но не са ти близки, това винаги е, как да кажа, и мотивиращо, и окуражаващо, и всъщност ти казваш, да, значи аз стигам до хората, значи мога спокойно да продължа. Това е. Когато усетиш обратната връзка, само да добавя, че обратната връзка може и да не е толкова положителна понякога, разбира се, нали? Не може всеки да те харесва. Не е нормално. Но дори когато тя не е съвсем положителна, за мен лично, когато е конструктивна, разбира се, а пак е положителна и пак ме окуражава, защото аз казвам, да, на следващия път аз няма да направя тази грешка и ще стане по-добра. Така че това е обратната връзка, е нещото, което ми дава се ме мотивира да продължа при всяко положение. Интересно, наистина, макар и логично.